През било, нали? Не по... Да, знам, че не е често. Страхотно. Да. Ето и Гери идва. Деничка. Мога да стана хижарка. Това ти е другата след мандарджиската, другата мечта. Да поможе мандра да хижат. О! Съчетаваш ги двете. Две аромати разнесе. Да. И малко по-далече. Връх Ботио. Охото е заредено догоре и GoPro-то. И аз като ти разбрали как се правят сега карти на това чудо? Кои карти? На Fortnite-а. Не. И аз като се беше заредил да прави карти да продава. Ма това беше преди година и половина, още нищо не е. Налтай! Що те, кога ще направиш? Отказах се, не ми трябва. Отказа се. Видя, че и трудно е. Не, аз не съм пробвал. Аз не съм пробвал, аз спрях да играя в Fortnite. Аз спря да играш. Сега стига, планината сме. Но поне почети ли как се правите? Не. Не. Не ми трябва. Как ще станеш програмист, бе, Яска? За кое да ставам програмист? Той ще става артист. Ще ставам актьор. Актьор. Черна къв. Ама, кино актьор или театрален актьор? Не знам. Има голяма разлика. Едните взимат милиони, другите могат да си платят тока. Милиони. Кой взима милиони? Филмов актьор, мисля, че съм. Примерно Брат Пит. Да. Джон Уик. Джон Уик. Да. Те тук и нашите и те, какво си мислиш? Той е Башар, Машар. Не знам какво, те ходят по Америка да снимат. Башар Махар. Бахар Шахар. Башар Рахал. Башар Машар. Тишко бе. Ходят по чуждестранни продукции се снимат. Играят лошия, естествено. Руснак. Да, примерно. И взимат най-какви. Милиони. Милиарди. Милиарди. Марин, как е? Всичко е. Пора дистанцията ли си? Да. Слушам от върха Коста. Габи! Как си? Изморена ли си? Как мислиш? Не знам, ти кажи. Да. Да? Да. Много гадно. Какво правиш? Искам да се гледам, бе. Се гледаш ти. Пускай ми камерата. Виж каква съм яка. Ами Габриела, ти ме няма да добавя в мапа си. Пусни. Сега само отпред ли се вижда? Ама изключи го това. Как се изключва? Ами другото изгасна вече. Трябва да знаеш как да работиш това нещо. Трябва да го мъкнеш. Изгасна. Това е. Казах ти, в такъв случай се взима. Това е някой друг, който снима. Трябва да познаваш ти неща. Ами аз знам, че изгасна, обаче Габриела тъкна нещо. Ама няма, трябва да гледаш, нали? Ти го държиш. Да. Кой снима с така? Аз. Уха, колко е красиво. 6 минути си.
Не се качвали откакто снимам. Какво става, Бубка? Биби, как е положението? Зле. Не пипай камерата. Как е, изморена ли си? Не. Искаш ли да те добавя как седиш на този камък? Ще си правя карта в Майнкрафт. Давай нагоре. Стига. Ще добавя. Баби, няма да пише нещо. Сложа едно зомби. Само аз знам колко е. Няма да бъде. Ема служи един крипа. Добре, ще Имаме сложа таргет клип. 12, трябва Ще сложа вилиджери. Тони, Оха, много яка пътечка. Аре, Тези храсти са много красиви тия храсти. И цветенцето. Красиво цветенце. Красива пътека. Най-красивата планина. Това ще е изоставено нещо. Някой самолет излита. Чакай. Много красиво. До сега сме изкачили доста, но има още доста. Казаха, че ходенето е 3 часа и половина. За нашите... 3 часа и половина. За нашите е към 5-6. Какво? Не видя ли къде е върха? Не е като Мусала. Предпочитам на Мусала да го изключа 5 пъти. Мусала беше лесно. Точно. С лифта те кажат почти до върха, там нататък до заслона имаш 20-30 минути някъде, 1 час. Да. Пиваш си чайче и си на върха. Да, А? ще се. Равна пътечка. И е красива, защото има камъняк. Ще спънеш. Няма да се спъна. Моите обувки са чисто нови. Моите нови обувки. Специално за планина. Уау! Та там хижата ли е? Она къщичка? Не. Да, хижата е някъде нататък. Ще ти се. Нали? О, трябва да се изсякам. Горе в заслона има ли туалетна? Има, да. Ма сега това го записваш и казваш, аз трябва да се изякам, после ще ги гледаме на това. Да подържи сега през цялото. Трябва да правиш някакви малки кадри. Ето виж, гледай. Тук е един кадър. Местиш леко така камерата и спираш после на другото. Това ти ли ще го монтираш после? Не, Еми? аз ще го гледам и ще го копирам в Майнкрафт. Наблизо има ли ръка? Що? Да си стои водата и да не помня. Няма. Свърши гората. Само да кажа. О, се пече. Сега почва. Намазан ли си? Да. Мале. Не знам как се чепка тъчи. Кръста. Природата как го е направила това нещо, не знам. Хайде да заснемем минаването покрай 2-3 крави и през едно поточе.
Хайде. Мръдна се. Другите не се. Да. Трябва да имам тези края отгоре. Дано не се изакна най-крава там. Като се тесна, като чака това водата. Ще спадне. Това трябва да спадне. Няма да спадне. Колко са хубави. Имаме крави. Доста са хубави. Много са красивички. Ние горе виж какви са сиви. Хайде да ми им пръсточите. Оп! Е там отгоре. Е така. Много се приближаваме. Еми няма как. Те са милички. Да, Да ме гледат така. Диша. Що ги е страх само? Да се мръдна. Виж това цоцка. Да? Късно леко. Късно ли е? Кучето Балкан. Сега тръгваме от хижата. Тук отгоре. Сега тръгваме от заслона. Продължаваме напред. Матей, чакай! Почти стигнахме горе. На половин час е някъде. Много е близко. Имаше много равно. И сега пак започна Баира. Беше доста равно по-рано. Как ти? Добре. Не ми се слиза. Никола, как си? Как си днес? Ще зареди лего. Ще е заредено. Да. През нощта ли го зарежда? Как си? А? Как си днес? Добре. Ето ги нашите хора. Доста е труден тази вейр, но не е по-труден от първия, който беше ужасен. Сега няма толкова много неща. И това ще хвърля камък. Тук големичък е. Ето се. Нищо не стана. Мятам. Пак нищо не стана. Скокна. Пак. Красиви са щурците.
Ето там колата. Не ни остава още много. Долу от хижата изглеждаше като клечка за зъби. Не мога да я видя хижата даже. И там долу има един гарат. Там тръгнахме някъде. Да вървим. Планина от камъни. Пирамидка. Гери, как е? Там е Ботев! Върха! Не ни остава много. Аж 5 минути и сме горе. Колче по колче ще стигнем до върха. Камбаната бие. Още малко. Почти стигнахме. Ще бия камбаната за 12 часа. Още 11:47. Изкачваме се на връх Ботев, почти стигнахме. Там горе кулата. Грамаданска е. Вървим нагоре, лека по лека. Почти стигнахме много изморително. И е пълно с какълци. Това е викане, само че с малко по-малко камъни. Айде, Биляна. Сериозно почиваш? Да, не сме стигнали, какво догоре? Как си? Много е трудно. Ще умрем. Само той ще умре. И как И аз. Аз съм супер. Само дет пищях в началото. Къде пише? Питаш. Оф. Как си днес? Страхотно. Как да съм? Мързима да изкачам върха. Ай, стига се гледала, бе. Кой искаш? Искам вкъщи. Искам на планина. Искам на планина. Защото се чува звука на штурец. Сега ще бия камбаната за 12 часа. 12 часа е! Последно! 12 часа е, бие се 12 пъти. Е, там долу ни е хижата. Там долу беше заслона, вече не се вижда. Челичка.
вървим толкова много. Пак нагоре. Доста е изморително сега. Това бъде по-стръмен от първия. До сега първия беше най-стръмен. Имаше равна пътека. Доста дълга. Ма свърши. Сега едва вървим. Калинка. Високи сини плани. Уха! Колко са много. Кръста. А там долу има някакъв човечец. Към кулата! Да, знам от живото. Страх ме ден се подгрозна. Да падна надолу. Защото тук има само камъняци. Щом крабите могат и аз мога. Сега е момента да пусна камък. Ще пусна камък! Матей! Матей! Ще не стане. Манди е пръв. Аз съм пръв пипнал колата. Това ще беше 30 минути изкачване от средата на това хълмче догоре. А пък го почувствах като 5 минути. Ще бъдна камък. Отивам да пипна колата. Не стана. Добре. Няма да ходим чак до там. Хубавата е върха. Честито! Почти изкачихме върх Ботев. Не изкачихме. Не? Докъде? Ще видиш. Труден връх. Но нищо не може да се изпречи на пътя на Белеви и Нишанови. И все така комунистическата звезда седи на върха. Да. Не. Трябва да го пипнем. Може и да е, она е там. Не му
Там е по-високо. Некој гроб на Живко. А што има комунистичката звезда? Това е гроб с комунистическа звезда. Значи още никой не е изкачил Јас върха. ќе поможе с кола да се дојде. Значи още никой не е изкачил върха. Първи! Първи! Ти коня ли искаш да видиш първо или край? Като видя. И аз всъщност. И двете искам да ги видя много. Не говори. Кравичка. Това бикте. Не, това е крава. Виж и теленца има там. А? Теленца. Те са високи колкото мене. Да. От кравата. Виж, Много яка. пасе си трева. Здрасти, трава. Идвай! Пасе си тревичка. Не се много яка. Тя е бяла. Тя си докъсна пипашката с главата. Чакайте ни! Тук няма нищо. Има връх! Това ли е Боте? Да. Най-трудният връх в България. За качване? Да. Наистина? Да. Със сигурност има и по-трудни. Най-трудният връх в България. Търсил се го в Google. Най-трудният. Повярвай ми. После ми се още един скрипалет. Мен постоянно се блъскат с какъвци в мен. Тук сторите един. Аз постоянно без да искам да стъпвам. Също. Това е паметникът. Тук ли е умрял? Монди, Матей! Това е на 100 години. Това не е Боте. Какво е? Малък юмручка. Юмрукчал. Ботев е спокойно. Пак ми хабе. 3! Чакай! Ботев е много труден връх. Но нищо не може да се изпръчи на пътя на Белеви и Нишанови. Enjoy